Потвърждаване на самоличността ви с gov.uk ID. Преди да започнете, уверете се, че имате смартфон, който отговаря на техническите изисквания. Ако използвате телефон с Android, първо проверете дали версията на операционната система е поне Android 6.0. Активирайте функцията NFC, можете бързо да я намерите, като плъзнете менюто в горната част на екрана. Препоръчително е също да използвате телефон от съвместима марка. Ако използвате iPhone, уверете се, че той работи с поне iOS 13.2 и че моделът е iPhone 7 или по-нов. След като проверите тези изисквания, можете да продължите напред. Има 5 стъпки, които трябва да се следват, а именно инсталиране на приложението, сканиране на QR кода, правене на снимка на паспорта, сканиране на NFC чипа на паспорта и накрая сканиране на лицето. Ако имате телефон с Android, отворете Google Play и потърсете приложението GovIT-Check. След това го инсталирайте, отворете го и следвайте стъпките във видеото. QR-кодът ще бъде обяснен в следващата стъпка. Ако използвате iPhone, отворете App Store и потърсете GoUE ID Check. След това го инсталирайте, отворете го и следвайте стъпките във видеото. QR-кодът ще бъде обяснен в следващата стъпка. Ако вашият агент не е генерирал QR-код, можете да го намерите на уебсайта на Go.uk, където сте започнали кандидатстването си. Този код е уникален и свързва приложението с приложението на вашия телефон. Има 2 начина за сканиране на QR-кода. Първият може да се използва както с Android, така и с iPhone. Можете да изпратите получения QR-код на друг телефон или на компютър. Покажете го и задръжте телефона с включено приложение пред QR-кода, така че да се побере кадъра на камерата. След няколко секунди приложението ще разпознае кода и ще свърже телефона ви при поискване. Втората опция за сканиране на кода е валидна само за iPhone и не ви е необходим друг телефон за нея. Запазете документа, съответно снимката, на която имате QR-кода, в личния си телефон, отворете файла и натиснете продължително върху кода, ще се появи меню, изберете опцията «Отвори в проверка на лична карта». След като приложението се отвори, то вече ще е свързано с вашата заявка и можете да продължите с снимането на паспорта. Поставете паспорта си върху равна, добре осветена повърхност. Отворете го на страницата с снимката и личната ви информация. Използвайте камерата на телефона си, за да сканирате тази страница. Уверете се, че е напълно видима, без сенки или отражения. Приложението ще ви помоли да сканирате биометричния чип в паспорта си. За да направите това, доближете гърба на телефона си до капака на паспорта, където е вграден чипът. Дръжте телефона си неподвижно, докато приложението потвърди сканирането. Ако чипът не бъде открит в рамките на около 5 секунди, преместете леко телефона си, тъй като местоположението на чипа може да варира. Последната стъпка е проверка на лицето. Уверете се, че лицето ви е чисто и видимо. Не носете слънчеви очила или очила, шапки, слушалки
или други аксесуари, които покриват лицето ви. Това помага на приложението да ви разпознае правилно. Важно е да сте на добре осветено място и да следвате указанията на екрана. Дръжте телефона си пред себе си и следвайте инструкциите на приложението. След като сканирането на лицето приключи, приложението ще потвърди, че самоличността ви е разпозната. Вече можете да продължите да използвате услугите на Go OK безопасно. Запомнете, ако срещнете някакви затруднения, опитайте отново или помолете някого за помощ.